Пичове, не дишите балони. Това не е много хубаво, мога правите нещо друго. Здравейте, казвам Стефан Попов и съм диджей, продуцент и организатор на събития и също така очевидно се кефа на обувки. Като цяло от малък се кефа на обувки и винаги съм читал, че кецовете като цяло, в частност кецовете като цяло са нещо, което е основополагащо в облеклото на един човек и съответно колкото и обикновено се облечен с бяла тениска и почти бели обувки, панталони както са сега. Винаги акцента може да бъде интересен чрез обувките. Спомням си като бях на 13, също да, точно на 13 имах за първи път тогава имах оригинални обувки, имах етнис кецове и си ги взехме от, първо ми ги взе от Саботаж, вече това се казва контрабанда, но да, при години се казваше Саботаж. И да, всъщност горе-долу тогава се започва цялото нещо с идеята в главата ми да колекционирам обувки и да, доста път съм изгледал тогава и сега би казал, че имам доста голяма колекция. Може да стане още по-голяма, така че ще стане. Вашите за мен модели са повече от 3, но днес нося, за да ви представя 3 от тях. Ще започна, мисля, че хронологично, даже не мисля 100%. Adidas, както виждате, това е колаборация с един много известен скейтър, Денис Бъсениц се казва той и съответно колаборацията е Бъсениц, очевидно. Тези реално обувки, както много от вас ще видят, всъщност много приличат на самба и за много хора, често казано, са много грозни, защото считат, че това е все едно обувка, която е за футбол, само че ви липсва до спайковете, там бутонките. Но както и да е това да е, всъщност залюбих се супер много този силует 2012 година, но за съжаление тогава никъде не могаха да се намерят не само в Европа, всъщност не само в България, но и в цяла Европа и всъщност един мой приятел пътуваше за Щатите и всъщност се успях да се здобия първо с едни бургунди цвят, които бяха велурени. След това имах отново велурени, но сини и накрая се добих и с тези, които всъщност, както виждате, са кожени. И да, общо взето винаги съм бил от хората, които като си скефят много на даден вид обувка, то имам повече от един чифт. Цяло това е, бих казал, първата най-важна обувка в моето sneaker journey и да, днешно време всеки може да си ги намери навсякъде, но преди 10 плюс години това не беше така. Всъщност тези аз си ги купих от eBay, си ги поръчах и ми дадоха супер много пари. Вторият чифт, който ще ви представя, Easy 500, няма какво да говоря за Kanye West, мисля, че всички сме достатъчно запознати с него. Пичове, не дишите балони. Това не е много хубаво, мога правите нещо друго. Това е най-красивото Easy, според мен. Повечето хора се кефат на 750 или на 700 или 350, които аз намирам за хипер грозни, но 500 е нещо, което от мен доще първи ден супер много ми грабна очите. Това е Desert Rat. Тук момчета помислиха, че са черните, които ми забравих името, но не, това е Desert Rat, които са доста мръсени и вече малко по променицата си. Но да, в смисъл категорично това е най-удобната, по която някой съм носил. Просто това, което си говорихме преди малко тук, все пак това е, нали, и основната взета от Коби тройката, така че те са измислени да бъдат ергономични. Това за мен е обувка, която вече даже всъщност изобщо не нося или просто много рядко, от гледна точка на това, че искам да издържа просто повече време. И всъщност тук има много интересна история, че когато си купих тези обувки, живеех в Щатите и понеже тогава, това се случва 2018 година, тогава играта на реселерите беше в абсолютен си пик и човек нямаше как да се добере до нормален чифт директно през сайта на дали ще е Adidas или Nike с някакви пример NMD, които аз никога не успях да спечеля и не успях да спечеля. Съответно, поръчах си ги от StockX. StockX дойдоха
очевидно ми бяха малки, обаче полезно тогава на тях им беше всъщност, че нямаш право на ретърн и съответно трябваше да ги продам 100 кем, за да си купа нови и тия обувки ми излязоха, ставаше много пари, обаче по никакъв начин не съжалявам, че ги имам. Трети чип, който ви нося днес да ви покажа, са моите изключително мръсни Fear of God и Nike Raids. Какво да кажа, това за мен категорично е най-яката обувка на Nike, която излиза в последните 10 години, примерно. Не говоря обаче тук в крайна сметка за някакви ришта на някакви обувки, като например тези. По-скоро говоря за нещо абсолютно оригинално и ново за пазара. Fear of God и Nike. Джери Лоренцо направи изключително много яки неща с Nike. За жалост не продължи много време, но всъщност това е от първата колекция. По принцип оригинално исках да си взема Fear of God единиците, които са изключително баскетболни обувки, обаче първо, че струваха страшно много пари на ресел и другото, което е, че като цяло аз никога съм бил много голям фен на баскетбола и съответно не видях голям смисъл да имам обувка, която както и да го погледнеш, поне аз за моите си представи и за начинът, който се обличам, не знаех как ще ги носи, съответно се отказах, но затова пък се насочих към рейда. Страповете, които виждате, са нещо, което супер много ме впечатли мен, когато ги обявиха обувките. Не че е нещо, нали, вау, но не знам по някакъв начин да пренася много за силуета и всъщност много хора могат да ги носят самите страпове да бъдат, нали, затегнати с стървишните. Могат да изглеждат, нали, много по теб обувките, когато търсиш, нали, силует, който да бъде стриктно върху тялото ти, но също време може да ги носиш така доста по-широко, което е доста рап. Обувките, освен с черни връзки, идват с бели, което всъщност е мега яко, защото има и много интересен контраст, който се получава. Но аз преди някакво време реших малко да ги понося с черните. И да, общо взето това е това, което Джери след това направи което в момента прави с Adidas. Аз не го джаджвам. Човек в крайна сметка си гледа интерес да си бута бизнеса, но мисля, че пика на Fear of God и да, като цяло пика на Fear of God беше точно тогава от 2017 до 2020 година, когато излязоха 6-та колекция за мейн бранда, както и колекциите за Nike, и от тогава нещата като че ли вече просто не са интересни, но да, това е третия чип, който иска да ви покажа. Исках да донеса и мокасините, които са от същата колекция. Те са по-ниски, ето така са, и тези, които аз имам, са розовите. Доста нестандартно знам, ама не ми пука, но не ги намериха. Да, това са моите обувки, или поне една много малка част от тях, но по-скоро това са обувките, които са изключително важни за мен и значат много. И да, знам, че са основно черни или много тъмни, които видяхте, но имам и доста цветни, така че всичко е въпрос на... не знам какво. Не. Добре, сега ще ви покажа трите чипта, които са ми най-на сърце в момента в вашият любим магазин и мой, разбира се, Foodcourt. Ще започна с този ASICS. Някои от вас може да знаят, други не, но до преди няколко месеца моя сравнително красива снимка седеше в парк центъра, залепена върху витрината на другия Foodcourt, тъй като в момента снимаме на битушка. Тогава бях обул ASICS, не тези Gel Kayo или нещо такова. Kayano Legacy, благодаря. Това не са същите, но са доста подобни. ASICS никога не бях носил допреди тогава. Много години бях искал да си взема ASICS, но по-скоро никога не бях се скефил на някакъв модел. Но това, което винаги съм знал за ASICS и, нали, в момента, когато вече имах такива обувки, се убедих, че
Това е една изключително удобна обувка, супер лека и е такъв Asics стени, прави дънки, някаква тениска, която да не е супер оверсайз, тип Balenciaga. Е екстра аутфит за неброходен. Така, окей. Втората обувка е този New Balance 550. Всъщност него го взех не за друго, защото също аз с тези обувки не бях чувал до 2019 година, когато New Balance обявиха една лимитирана серия, колекция с Anne Leon Dore, или може би горе-долу така се произнася бранда от щатите. И същото и тогава разбрах, че това са обувки от 90-те години, супер тенесистки, бла-бла-бла. Тогава не успях да се добия с 550, които бяха от колаборацията, просто защото бяха мега скъпи. Няколко месеца след това всъщност вече New Balance обявиха, че 550 отново ще влезе на пазара и ще има различни разцветки и неща. И съответно това е един отново изключително як силует. Хем е такъв горе-долу дечо, но същевременно обаче е спортно, обаче пък по някакъв начин и така малко по-чънки, което е много яко, защото реално това отива на всичко. Отново може да го намерите в Food Court. И last but not least, както се казва, са тези за мен изключително красиви отново New Balance 9060. Всички, предполагам, знаят, че 9060 е изключително тренди модел последните години и половина. Има защо, като цяло, поне за себе си аз това намирам някаква алтернатива на траковете на Balenciaga, които, ама 90% от тия, които са носим в България, са фейк. Така че, момичета и момчета, по-добре си купете едни 90-шестици, вместо да носите фалшиви тракове. Nobody cares. Но да, супер яка обувка, борда отзад е изключително яка, пластмасата или каквото точно е много супер яка. Да, като цяло това отново е изключително як силует за градска среда, но също така и за почивки. Това с едни бански, отгоре някакъв танк топ ще изглежда супер. И всъщност аз си мислям, че обувките, които ви представих като моите лични фаворити от моята колекция, бяха почти само черни или най-вече изцяло супер тъмни, но пък сега ви показвам само светли обувки. Това означава очевидно, че се кефа на различни видове обувки, различни цветове, защото всяка една обувка има предназначение за различни поводи, така че бъдете смели, експериментирайте, носете яки неща и не се представяйте от това хората какво ще си помислят и дали ще ви питат какво е това, което си купил. Той пак е най-вероятно носи джан. Поздрави! И другото след половините, не слушайте каре с неговите антисемитски изказвания в Twitter. Отделете артиста от произведението.